Приютът в Шумен е с капацитет 400 кучета и той вече е запълнен. Заради по-големите потребности през зимата храната не достига. Средствата за гранули са разчетени през 2004 година, когато обитателите на приюта са били двойно по-малко. Затова разчитат на дарения и молят гражданите да продължават да помагат, за да не гладуват питомците им. Никой не е помислил, че животните се хранят повече през зимния период. И това е много голям проблем. Значи на нас никога не стигат гранулите. По принцип на нас не трябват около 6 тона храна на месец, а ние получаваме 3200-3800. Другият проблем са изхвърлените на улицата домашни кучета или нежелани новородени. Никой от хората не иска да кастрира домашния си любимец, обаче в даден момент той го изхвърля. И той става бездомно куче, което развъжда бебета. Решението е регистрация на домашните любимци и строг контрол. Започнат ли хората да плащат данъци? Започне ли човека да... Той започва да става по-отговорен към собственото си животно. Това, когато те са регистрирани, те ще бъдат и чипирани. Дори и да има домашен любимец на улицата, ние винаги можем да разберем от кой дом е излязло. Немското сдружение, което подпомага приюта, дава възможност за безплатна кастрация на домашни животни. В кастрационния център всеки може да получи информация за ветеринарните лекари, които извършват безплатно процедурата.